Добър вечер! Атмосферното налягане над Средиземноморието ще се повиши. В повечето райони там валежите ще отслабнат, а на места дори ще спрат. Преваляванията над почти цяла Европа ще бъдат слаби, с изключение на снеговалежа над северните райони. Валежната зона обхванала Балканския полуостров, до вечерта ще достигне Молдова и Украина. И у нас отново облаци и отново дъжд. По-значителни ще бъдат валежите по долината на река Струма и високите западни полета, а по-късно и на Трилородопската област. Минималните температури ще бъдат между 3 и 6 градуса. Вятърът през деня ще бъде от изток слаб до умерен. Максималните температури ще са между 7 и 11 градуса. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. Над планините ще бъде облачно и мъгливо, над 1200 метра ще превалява сняг. По-значителни количества се очакват в Рило-Родопския масив. Вятърът ще бъде бурен от юго-исток, по-късно през деня ще отслабне. Над почти целия Балкански полуостров ще превалява дъжд. С настъпващото застудяване в северо-западните му райони валежите ще са от дъжд и сняг. По-значителни количества се очакват над западната част от полуострова и в Егейския район. Времето над Балканския полуостров ще бъде твърде топло за края на февруари. Необичайно ниски ще останат температурите в Западна Европа. Там, както и около Алпите, се очакват слаби превалявания от дъжд и сняг. Снеговалежи и виелици ще има в най-северните райони от континента. Дъждът над Средиземноморието ще отслабне. У нас в сряда ще прониква студен въздух. На места в Североизточна България, в Предбалкана и по високите котловинни полета дъждът ще се примесва със сняг. В четвъртък валежите ще спрат. В петък ще бъде предимно слънчево и през деня малко по-топло. Това беше прогнозата за времето. Приятна вечер!